повтарям, ако стигнат до позитивен резултат в днешния ден, струва ми се, могат да променят хода на сезона си. Дали това ще се случи, разбира се, зависи от самите тях и от следващите 90 минути на GSP Stadium. Дарабей, нещо, което можем да кажем, че тормози състава на канарчетата, бяха наказани те за първите два официални двубоя. Все пак обаче успяха да играят в последните два. Още едно подаване от дясно, от тук не до край добро разбирателство между само Супрени Хидеят Канг, че това позволи на Марио Силия да овладее. Дунгала, центриране, което попада право в ръцете на Хидеят Канг, че и сега ще може австрийския страшна Ботев малко да поуспокои действията в половината. Дунгала. Отново той. Хитро подаване към Марио Силия. Сега Илия срещу Ханкич. Страхотна работа на Хидеят Ханкич първия път. След това ключово изчистване от Роберто Пунчец. На метър пред голинята Роберто Пунчец успя да... И още веднъж страхотното разиграване, което завърши с подаването на Дунгала към Марио Силия. Брилянтна работа от страна на Хидеят Ханкич, който успя с лявата си ръка да спаси. Много хитро Марио Силия опита да копне топката над Хидеят Ханкаро, който вече е в противниковата половина. Дунгала от дясно. Виктор Генев най-близо до него. Центриране на Дунгала към Марио Силия на близката града. Още един точен удар от Марио. Тази възможност покидва в 45-та минута. Точен, но труден пас за след като беше маркиран фаул на Редара Бей. Леко нарушение маркирано на централния полузащитник. Две минути добавени към редовната част от първото полувреме. Теодоро атакува отляво, влезе към центъра на игрището. Теодоро, за да комбинира с Исам Шебак. Той ще пробва изстрел с левия крак. Получи му се. След това имаше и рикошет. А в първата минута от добавените две Апоел открива резултата с голяма доза шанс. Домакините излизат напред. Исам Шебак реализира попадението. Първоначално рикошет в бранител пред Хидеят Ханкич. След това струваме се и в гредата. А това означава, че Апоел е напред в резултата. Да се оттеглят поне с рамество на почивката. Гледаме още веднъж начинът, по който Исам Шебак си прибра в топката. След това рикошета в бранител на Ботев, който тотално заблуди Хидеят Ханкич, не остави абсолютно никакъв шанс на австрийския страш на канарчетата да се намеси. Кингси Старфо с центриране от играно от Исам Шебак от твърде сериозна дистанция дойде доста агресивно срещу него, ето се справи, за да може сега топката да е в притежание на Мартин Секулич. Търси пространство, от което да шутира Секулич и го намира. О, близо беше до целта в този, че преминава покрай вратата на Вит Белец. Сигурност не са лесни моментите и за Азрудин Валентич. Сигурност не е лесно и на футболистите на канарчетата след Йорго Сафрем изпълнява по земя. Топката преминава покрай Хидеят Ханкич и в добавеното време на двубоя Апоел се разписва, за да има вече аванс от 2 гола срещу Ботев Пловдив. От добавените 6 успя да се разпише Йорго Сафрем, пращайки топката през стената в долния лафъгъл на Хидеят Ханкич. Ядоса се Ханкич на това, че топката премина през стената. Имаше и човек леко, колко шансове, може би един на Емануел Топо можем да откроим. Антон Маглица задържа, след това завършващ удар от Йорго Сафрем.